всякога, сега, винаги и во веки веков. Амин. Святий Боже, святий крепки, святий безсмертни, помилуй ни, святий Боже, святий крепки, святий безсмъртни, помилуй ни, святий Боже, святий крепки, святий безсмъртни, помилуй ни. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Пресвета Троица, помилуй ни, Господи, очисти греховете ни, владико, прости беззаконията ни. Святий, посвети и изцели немощите ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни, си прости нам дълговете ни, както ние прощаваме на длъжниците си, и не въведи нас в изкушението, избави ни от лукавия. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа ни и Христос, и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим, от Тебе просим да се отпечата светлината на лицето и върху рабинята Ти Аниса и да се отпечата кръстът на единродния Твой Син в сърцето и помещенията й, за да отбягва суетата на света и всеки лош замисъл на врага, а да следва Твоите повеления. И дай, Господи, неотречено да остане Святото име върху нея, като бъде съединена в удобно време с Святата Църква и усъвършенствана чрез страшните тайни Христа Твоя род. Тъй като живее по заповедите Ти, опази печата на повреден, да получи блаженството на избраните в царството Ти. По благодата и човеколюбието на единородния Твой Син, с пророк и благословен, с пресветия Богия животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Радвай се, благодатна Богородица Дево, защото от Тебе изгря слънцето на правдата, Христос Бог наш, който посвещава на грешниците в мрак. Весели се и Ти, старши праведник, който се прекърнал, освободителя на нашите души, даряваш нам възкресение. На Господа да се помолим. Господи Боже, наистина от Твоето име и от името на единродния Ти Син и на Святия Дух, възлагам ръката си върху рабинята Ти Аниса, която се удостоила да прибегне към Светото Ти и име да се запази под заслона на крилете Ти. Отстрани от нея старата оная заблуда и изпълния с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познае, че Ти ничек си Бог истинен и единородният Твой Син, Господ наш Исус Христос и Светия Твой Дух. Дай да постъпва по всички Твои заповеди, да пази угодното на Тебе. Защото ако човек стори тия неща, ще живее чрез тях. Запиши я в книгата си на живота и я съедини с талото на наследието си. Нека се прослави върху нея светото Твое име, името на възлюбеният Син Господ наш Исус Христос и на животворящия Дух. Нека очите Ти винаги милостиво да гледат в нея, ушите да чуят гласа на молбата й. Развесели я в делата на ръцете и във всичкото им потомство, за да Те величае, като се покланя и слави великото Ти възвишено име, и да Те хвали през всички дни на живота си, защото Тебе възпява всяка небесна сила и Твоя славата, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, Съвод Божий Израиля, който изцеляваш всяка болест с всяка немощ, милостно погледни на рабинята си, потърси и издри и клони от нея всички действия на дявола, запрети на чистите духове и ги изгони. Очисти творението на Твоите ръце и като употребиш силното си действие, смъжи скоро сатаната под нозете й. И дай да подвеждава над него, над нечистите му духовете, получавайки от Тебе милост, да се удостои с безсмъртните небесни Твои тайни и слава да отправи на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Вечни владико, Господи, който състворил човека по своя образ и подобие, си му дал възможност за живот вечен. После като отпаднал чрез греха, не си го презрял, аз се уредил че улучаването на Твоя Христос, спасението на света. Сам Ти прими в небесното си царство от това свое създание, като го избавиш от робството на врага. Отвори очите на ума и за да сияе в нея просвета на Евангелието Ти. Привържи към живота и светъл ангел, който да избави от всеки замисъл на врага, от лоша среща, от пладнешки демон и от лоши привидения. Ето ме. Изгони от нея всеки лошен чист дух, който е скрит с гнезда в сърцето й. Изгони от нея всеки лошен чист дух, който е скрит с гнезда в сърцето й.
Изгони от нея всеки мошеничи дух, който е слице загнезило в сърцето й. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение, всякакво истолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, който се върши по научаване на дявола. И направи разумно устан, защото става на Твой Христос, почетен член на църквата, със Със посветен. Син, дъщеря на светлината и наследница на царството Ти, тъй като преживее по заповедите Ти, като запази печата на повредени оварни дрехата, незабеднена, да получи блаженството на светиите в царството Ти, по благодат и милосърдие, човеколюбие, на единородният Ти Син с плод си благословен, заедно с Пресветия Богия, животворящ Твой дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Така, преди да продължим нататък, ще направим нещо, което бабите полезнание обвързане едно червено плоче, само червено ученица. Това е заради другото, нали? Така. Сега, това е суеверие, грях пред Бога. Всяко едно суеверие е грях пред Бога. Така, червения конец и това синьо ученице никаква работа не вършат. Така. Защо? Защото е науката. Как да говори? На лелката. Така, ако си ваше вземете, ако обаче може да седете да го изхвърлите от първото кошче. Ето. Това ми е съвета към вас, вземете да го изхвърлете. Така, суеверие е всяко нещо, което е празно. Никакъв смисъл няма. Суеверие значи празна вяра. И всяко едно суеверие е грях пред Бога, защото то е свидетелство за това, че ние не възлагаме на Господа нашата надежда. Бог е този, който е всесилен. Господ е този, който с една дума прави всичко. Ние на Него се молим. Вярвайки в Него, ние се молим. И казваме, Господи, с Твоята благодат ми помогни. И така. А това е куха работа. Безсмислие. Съветът ми пак ще ви го кажа в първото кошче. Не го слагайте в първото кошче на това. Така, сега. И тъй като има едни ангели, които в началото били сътворени от Бога като добри, Господ е сътворил всичко добро. Най-напред е сътворил ангелите в една иерархия. Най-отгоре в тази иерархия е имало един ангел, който виждайки под себе си всичко друго, а над себе си само Господа се казва, че се качи на Божия престол, като на Божия престол, но ще стане като Бог. Една безумна мерност и гордост, която са го провалили, и от най-светъл ангел този ангел е станал тъмнина, зло, омраза, противник на всичко, що е Божие. Разбира се, той не Господ нищо не може да направи, но цялата се злоба насочва към нас хората, за да ни отписне от Господа, всичко на живота, отписне от добро. По всякакъв начин се стреми, включително и чрез суеверие. Да ни отклони от истинската вяра, Бога чрез лъжливи вярвания. Така, греховете, които вършим, са също така по отношение на дявола, по разпалване на страсти от дявола, защото греховете също не увеличават от Христа. Преди да пристъпим към светото кръщение, ние искаме от всеки да се отрече от нашия враг, от Божия враг, отпадналите ангели от дявола. Тъй като за младенците, които са в несъзнателна възраст, те не могат съвсем да осъзнаят за таинството, което реално се извършва върху тях, отговорността за Бога ще поеме кръстниците. Господ е светлина, истина и любов, в Него ние свързваме с изтока, а дявола е нашия враг, Божия враг, свързваме с темнината и с запада сега. Вие тримата се обърнете назад. Така. И аз ще задавам въпроси, а кръстницата ще дава отговор пред Господа. Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела и от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Духни и плю на него. Сега обръщаме се към Господа на светлината, Божия Син, нашият изкупител и Спасител, въплотилото се Слово Божие. Това е Исус Христос.
Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах Съчетали се. се с Христа? Съчетах се. И вярваш ли в Него? Вярвам в Него? Вярвам в Него. Като в Цар и Бог. Като в Отца и Бог. В Цар и Бог. В Цар и Бог. Сега, прочетете си. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Син Божий еднородния, който е роден от Отца пред всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен, роден и сътворен, едносъщен с Отца, чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се вплати от Светия Дух и Дева Мария и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда да бе погребан и възкръсна третия ден според Писанието. И възлезе на небесата, седи вдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви. И царството ми не ще има край. И в Светия Дух Господа Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, съборна апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. И поклонимо се сега. Покланяме се, кръстници, и прекръстваме се, и повтаряте след мен. Покланям се. Покланям се. На Отца. На Отца. И Сина. И Сина. И Светия Дух. И Светия Дух. И Светия Дух. Единосъщна. Едносъщна. И неразделна. И неразделна. Троица. Троица. Може да оставите книжката. Благословен Бог, който иска да се спасят всички човеци, да достигнат до познание на истината, сега и винаги, во веки веков. Амин. На Господа се помолим. Владико Господи, Боже наш, призови рабинята си Аниса за светото Твое просвещение и удостоя с тая велика благодат на стото Твое кръщение. Снеми от нея ветхостта и обнови за живот вечен. Изпълни с силата на Светия Твой Дух и се съедини с Твоя Христос, да не бъде вече чедно на тяло, чедно на Твоето царство, по благоволение и благодат на единородния Ти Син, Спот си благословен, и заедно с Пресветия Благия и Животворящ Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. С мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира свиши, за спасението на нашите души, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За този свети храм и за уния, които влизат в него, с вяра, благоверие и страх Божий, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За високо просвещенейшия наш митрополит Гаврил, за честното свещенство на дяконството Христа, за целият църковен причи, за всички люди, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Може да я разсете малко. Може някой да я разсее малко в храма, но само в храма не влиза. Разсейте, пуснете малко да гледа. Пуснете. Нека така разпорете да огледа иконата. За благочестивия Христолюбив наш народ и воинството на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се освети тази вода със силата и действието и слизането на Светия Дух. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да и се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да дойде върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се просвети с просвещението на разума и благочестието чрез слизането на Светия Дух. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се окаже тази вода, прогонваща всеки коварен замисъл на видимите и невидими врагове. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да стане тази, която се кръщава в тази вода, достойна за нетленото царство. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за
за да тази, която пристъпва сега към светото кръщение за спасението и на Господа, да се помолим. Господи, помилуй, за да се окаже дъщеря наследница на вечните блага на Господа, да се помолим. Господи, помилуй, за да стане страстната участница в смъртта и възкресението на Христа нашия Бог, на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да може тя да запази облеклото на кръщението и обручението с Духа чисто и непрочно